епизод от Minecraft Survival с Муа. Както виждате, малко си подкопах и какво се вижда тук. Имаме си нещо като равин, да я знам точно какво е. То май си е равин, така някакво мини равинче, да. Не знам. Но е някакво яко. Нали? Странно. Но бива. Интересно е. И хубавото е, че там има айран, макар и малко. Покопах си малко, защото... има и долу айран, перфектно. Да, там има лава, тук има айран. Нека първо обера айрана. Така... По принцип съм без броня, нямам много яки неща, но си имам айран кирка. И това за мен... Не знам дали е яко, обаче за мен е доста специално. Не, взимам се айран кирка. Аз си да искам да мога. Има и лапис. Това е добре. А там има и лава. Само дано не се спомня някакво зомби или нещо. До мен, естествено, как с моя хубав късмет. Ми не може да се стане нещо лошо. Да. Нека малко осветиме. Така. Нали аз... Добре, тия песни не знам какви са. Даже не знам дали са точно песни. Просто се чуват и мисля да ги намаля. Добре, аз не знам откъде е. Блокс... Май е от това. Май да. Да, от това е. Трябва да е. Така пише. Така да, колкото ми е добър английски да е. Нищо не разбирам. Нищо не е. Така, айран имаме. Доста. Малко. И пещерата не е... да, това е пещера по-скоро вече. Почва да е пещера. Защо няма и лава? Аз съм на... Кой е лево 19? Нищо чудно да се види. Може и диаманти да намеря, кой знае. Това ще е много яко. Естествено, ако намеря диаманти. Така, айран и айран. Добре, това точно последния ще си го използвам. Кол имам 18, но мисля, че няма ми стигне. Нещо. Колко да има. Да не е без нищо. Нещо се бъгна. Не знам защо се бъгва. Винаги като почвам клип. Като не си имам клип, нищо не се бъгва, а като почвам, веднага почвам. Не знам някакво. Бъгва история, какво се прави. Нищо не. Не ми е много голям проблем на мене, обаче сигурно за клипа става лошо. Така по-мисля. И както виждате, един от айрана. Опа! Така, това е много яко. Харесва ми. За да не изпадна в лавата. Което ми... Добре, хвана го. Това няма да го мах. Тоест... Добре, имаме един крипър, редстоун, айрон и това е. Така, левел, кой сме? Левел 11. Добре, щом има лава, би трябвало да има и... крипър къде ще знам? Нищо да е. Така, по-добре за мене. Така, лава си имаме тук. Перфектно. Ако питате мен. Upsi-dupsi. Скоро трябваше... верно, че трябваше кофъра. Нищо. Без това къбълстон не ми трябва. За всеки случай. Слагам по повечко.
Е така, просто, нали знаеш, нали знаете, бе. Така има един скелет, от който трябва да внимавам. И един крипър, от който също трябва да внимавам. Добре, другото е, че не са се спълнали. О, има два скелета. Тук е един, който май не ме вижда. Не знаем защо не ме виждаше. Може би, защото съм бил под него. Може би това е нов мод, те знам. Този скелет там не го виждам. Ама е това там. Не, опа. Прилепи. На там май трябва да хода. И да разкопая малко. Добре. Добре се получава. Така. Добре, кой по дяволите момент прилеп ще се запали? Така. Трябваше да експериментирам дали може вече да се... ето там има ресторан. Не, май не може да се чупи. Не може. Сетих се. Защото лаписа преди също не може да се кирка такава нормална камена кирка да се чупи. Но вече може и заради това. Те ще допитам. Добре, не знам дали те се бият или просто се е бъгнало. Добре, крипър, това е много добре. На 3 удара с камения меч. На 4. Уй, добре. Не ми взе много. Опа, да точа. Додж. Така лагва яко. Нищо. Голд, перфектно. Няма що, зомбите. Фак. Бе, що така бъгва? Добре, това не е много добре. Тоест, да, не е много добре. Сток с много айрон и голд. Голда го забрави, ама айрона на мен ми трябва. Бе, тук има някъде зомби и ще го убия след малко. Къде си, бе? Така осветявам да помня. Ако... Бе, чувам някъде зомби, това вече много ме дразни, защото много мраза да... те да ме знаят къде съм. Обаче аз да не знам къде съм. Така, добре, колко голд? 10 там някъде. 7, да. Не е никак зле. 7 голд. Ето една пещера. И то съм на кой лево? Всъщност да, 24 лево. Ето гледайте как се бъгва. Абе, връщам. Сега тук ако не се бъгне. Няма как бе, бате. Бе. Нека малко да хапна. Бе, аз знам, че някъде тук под мен ли е, над мен ли е. Над мен е, над там има... О! Не. Его бе. Бе, сега това е леко гадно. Както казах, леко гадно. Много леко гадно. То скелет ме бутна. Да, му се не види. Добре, тук сигурно ще има нещо. Добре. Не разбрах къде е зомбито. Дано ония скелет, как точно там се спална? Това е много гадно, да ти се спална скелет баш там. Така и без това аз трябва да спирам клипа и без това. Защото нали ме знаете, т.е. не ме знаете, вие не ме познавате даже. Защо никой не иска да бъде с мен? Така, оня скелет седи, чакали, нищо не прави. Седи, чакали, нищо не прави, вида? Точно това исках да кажа. Хубавото е, че имам една тактика за скелети,
която не работи. Но работи за зомбите, ако това ви строи. Сега ще правя малки прозорчета, ще копая и това. Добре, зомбито е някъде тук. Това означава, че и скелета. О, два са! Това не е добре. Добре, тук някъде трябва да има... Айде бе, бате! Добре, ето го. Ага. Да. Ох. Две толкова крипър. А, да, там нямаше. О! Ти ме помниш, а? Аз съм те. О, айде, как съм го изпуснал, не знам. Само грешки, да? О, и злато. Как съм го изпускал? Как съм го изпуснал, не знам. Златото да рискувам ли, да не рискувам ли? Айде, аз изпечела рискува. В случая ще загуба, но... Нищо. Както винаги губа. Така, чува се да отида ли? Да, що пък нещо. С моя късмет може па нещо да се намери. Под нещо имате предвид най-много лапис. О, аз съм менил. Опа. Добре, вече хора, много ме страх. Мисля да направим телепорт машина. Вие какво ще кажете? Аз съм за. Нека да направим телепорт машина. Това не ми трябва. Надявам се да знаете как се прави. Просто идва тука. И почвате да чупите ето този блок. Добре, ето телепортера работи отлично. Ако питате ме. Да, после ще го правя това нещо. Яйче. Така. Добре. Имаме, събрали сме почти един стак айрон, който в момента, демек сега, ще го опържиме на сладко да стане. Не съм убил вилиджерите, знам, че това доста хора не го одобряват. Не, на мен трябва. Ми трябва едно за 8 губ. Така, това съм си направила специално за най-яки случаи. Включително този. Този случай. Да си такова въглища, глупости, мопусти, айрон, байрон, майрон, голд. Така. Тук ще е голда. Айрон да де. Чакай първо така. Това да е така. Така. Това тук така. Добре. Да. Така, хора, мисля това да е от този епизод, защото май става доста дълъг. Не съм много убеден. Да, и плюс това се стъмва, така да кажа. Шугъркена ми е погаснал, това е доста добре. Нека първо да засадим още шугъркен. Този бък остава. Така, мисля това да го си го направя кокошия ферма, защото тия не се махат. И най-малко, ето, гледайте. Те просто са се бърнали с водата. Гледайте, до сега съм събрал 5 яйца, дами и господа. Опа, нищо. Събирам повече такова.
Да. 1, 2, 3, 4. То... Още 4 реда трябва да добавя. Така, нека да вземем този дът. Така, дами и господа, мисля това да е за този клип и до скоро!